Тук на 12 ноември 1885 година през братоубийствената сръбско-българска война е погинуло 100 българских и сръбских войника и официра. Вечна им слава. Нали са и сърбите и българи воювали на празно тогава. Сърбия нападнала България, край Милан, след Сливнишка битка, тук се отиграва последната битка, след това отстъпват и границата е била 2 месеца на село Понор, след Пирот. И те са събрали, добро или пресен, събрали костите на всички загинали сръбски и български войници и са събрани и сложени в тая костурница всичките кости на сръбците и българите. Тук на Балканите може би единствен споменик, където са 2 враждувайски войски на загиналите заедно събрали. Преди, ако оставиме средновекове на страна, затова не знаеме как е било тогава, от османското време тук не е съществувала никаква граница. Значи 500 години не е имало граница. И одеднуж сега, в 1878 година, дохождат хора от Берлин и казват, тая граница ще минава тук и тук и тук. Кралство на Сърбия, Хърватия и Словения са получили дял от този българска територия и тая преди българска територия е станала югославянска, относително сръбска територия. Баща ми казва на моята внучка, граница, тя го пита каква е граница и той вика, граница е едно зло, което прогълта 1 век и много хора, а сега е пуста и сама. Тая граница постава много херметична в студената война. Това се знае в България, то се знае тук. И тогава, значи в този период от 1945 година до 60-те години, тази граница е драматична, трагична. Един човек една нощ води през границата семейството си, синове, внучета, 16 хора. С тях е едно едномесечно бебе. И те вързват бебето в една бука. Той превежда останалите членове на семейството и връща се за бебето. Когато са се приявили в някакъв участък в България, той казва, аз се погледах в едно стъкло и видях, че през нощта косите са ми побелели. Кои сме ние хората, родени и отраснали край границата. Когато отидеме в България, там ни трябва паспорт и ние сме сърби. В Сърбия ние сме българи. Не намерих отговор на този въпрос, но открих, че животът е един и хората трябва да се делят на добри и лоши. За хората тук, които са в този регий, не е толкова съществително какво са, него как ще поминат. Какво ще да ядат, къде ще имат работа. И това е много интересно, че хората са много прагматични. Значи, на този ниво на всеки ден, не вие как работят с тая граница. Комто 30 години Вишенка, как не сме идвали. От 30 години сте идвали в България? Не сме идвали. Така да... Идвала съм, когато беше нафта за да се преноси. А за цигари не съм идвала. Ако да ти кажем, коя година беше тук? Това, когато нямаше ни работа, ни заплати, когато една марка беше нашата заплата, това е било много давно. Не съм се ни трудила да запамтим, али съм запамтила нова, що е било много трудно и що съм морала да идвам да пренесем 2 бутилки с нафта да би продала, да би могло да се издържаваме. И откъде взимаш тази нафта? Па тамо от границата малко по-натам, къмто Калотина. Тук сме взимали, чакаме ред, иде тамо, кой се нареди, наточе и идваме, чакаме после на ред. Не съм се карала с митничарите, него чакам ред. Па когато ме пуснат, и по цяла нощ съм седела на границата, ама мине, не са ми взели никогаш. Значи от 89-та година границата като препятствие изчезава. Значи няма више препятствие, но сега нещата се обърнат. Значи преди това Югославия била като Запад и какво не зная, а сега всичките хора от тук
които са вървели в Белград, идват в София, вземат български паспорти и тези неща. И така се вижда този прагматизъм, за който съм говорил. Значи, нация може да даде смисъл в неки неща, но в принцип прагматичност е на първо место. Значи, дали че взема български паспорт, и това е сериозно нещо за бъдещето на моите деца, или дали че идвам в Белград. И сега хората повече идват в България. Трябва да си помислиме дали с пари може да се купи щастие. Какво правиме от нашите държави, ако нашите деца заминават в чужбина? Те по един момент ще бъдат чужденци и това, което е българско, сръбско, това ще се обрича.